Това предаване се реализира с финансовата подкрепа на Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони по стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони в България за периода 2023-2027 година по проект на местна инициативна група Троян Априлци и Угърчин. В сърцето на Балкана, на територията на общините Троян, Априлци и Угърчин, се реализира една цялостна визия за устойчиво местно развитие. Стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група Троян, Априлци и Угърчин е инструмент, чрез който местната общност активно участва в определянето на приоритетите и бъдещето на региона. Нейната стратегическа цел е ясно формулирана – насърчаване на заетостта, икономическия растеж, социално приобщаване и устойчиво развитие на територията. В основата на стратегията стои разбирането, че устойчивото развитие започва от местните ресурси, местните хора и техните идеи. Затова и една от ключовите насоки и първа мярка за финансиране от стратегията е за развитието на земеделието, за превръщането му в конкурентно способен сектор. Ще се подкрепят инициативи в модернизация, механизация и технологии, подобряване на енергийната ефективност, както и въвеждане на ВЕИ за собствено потребление. Акцентът се поставя върху качеството на продукцията, съхранението, биосигурността и хуманното отношение към животните. Паралелно с това, чрез мярка 2, стратегията ще насърчава и дейности извън селското стопанство. Финансирането ще осигури подкрепа на микропредприятията и физическите лица, които желаят да развиват неземеделски дейности, като по този начин ще се стимулира икономическото развитие и ще се създадат нови възможности за заетост в селските райони. Предвиждат се инвестиции за разнообразни икономически инициативи – социални, здравни, счетоводни, ветеринарни или IT услуги, както и производство на продукти извън обхвата на земеделските дейности. Основната цел е ясна – повишаване на конкурентоспособността на местната икономика, диверсификация на икономиката, ефективно използване на природните ресурси и укрепване капацитета на микропредприятията като двигател на растежа в региона. Съществен елемент от стратегията е и подкрепата на основните услуги за населението, както и развитието на дребна инфраструктура. По мярка 3, чрез инвестиции в образователна, социална, културна и спортна инфраструктура, се цели подобряване качеството на живот на населението и достъпността до публичните пространства, както и повишаване привлекателността на населените места. Културното и природното наследство също е намерило място сред мерките за финансиране, заедно с развитието на съпътстващите го туристически услуги. Чрез проучване, съхраняване и популяризиране на местните традиции, бит, кулинария и занаяти се цели създаване на основа за опазване, развитие и популяризиране на културния живот, както и за повишаване на туристическия потенциал на региона. Така ще се съхрани идентичността, но ще я превърнат в ресурс за развитие. В съвременния контекст за подем на селските райони, стратегията поставя акцент и върху концепцията за така наречените интелигентни селища. Мярка 5 е насочена към прилагане на иновативни и дигитални решения за подобряване на качеството на живот и услугите в малките населени места. Чрез анализи, стратегическо планиране и въвеждане на иновации ще се създават съвременни условия за модерно управление на територията, подобряване на свързаността, задържане на населението и привличане на нови жители. По мярката за сътрудничество ще се насърчава популяризирането на местната идентичност и специфичните характеристики на територията, чрез изграждане на партньорства с местни инициативни групи от страната и от други държави, членки на Европейския съюз.
Макар мярка 6 да не финансира директни частни инвестиции, тя ще подпомага занаятчийския сектор чрез популяризиране, утвърждаване на местната идентичност и реализиране на инициативи, които ще повишат разпознаваемостта и добавената стойност на местните занаяти. По мярка 7 ще се осигурява ефективно управление, мониторинг и оценка на стратегията, както и активна и постоянна комуникация с местната общност. Ще се подпомага информираността и ангажираността на заинтересованите страни, включително чрез проучвания, анализи и дейности, насочени към повишаване на капацитета за разработване и изпълнение на проекти. Всички дейности ще бъдат насочени към постигане на ефективно прилагане на стратегията и създаване на устойчиви условия за развитие, водещи до реални и измерими резултати за икономиката и качеството на живот в региона. Стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група Троян, Априлци и Угърчин не е просто програмен документ, а инструмент за реална промяна. Промяна, която започва от местната общност и води до устойчиво развитие на територията. Вашите идеи – нашата подкрепа. Успех за всички! Местна инициативна група Троян, Априлци, Угърчин. Предаването е съфинансирано от Европейския съюз по стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони за 2023-2027 година и се реализира в изпълнение на административен договор за управление, мониторинг и популяризиране на стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група Троян, Априлци и Угърчин.